Уважаеми зрители на телевизия Алфа, от 1 юли в сила са вече новите цени на тока, парното, топлата вода и природния газ. Трябва ли да се очудваме или не? Аз не разбрах да има цени, които да са тръгнали надолу. Напротив, отново поредно покачване на цените за крайния потребител. Тук-там е с 1%, тук-там е с някъде повече. Така или иначе ние говорим за повишаване на цените на ток, парно, топла вода, природен газ. Всичко се качва нагоре. Доколко са защитени правата на крайните потребители, можем ли да говорим за правосъдие, когато говорим за цените? На тези няколко въпроса следващите минути, както ще припомним така, ще се опитаме и да дадем няколко отговора. В студиото при мен са енергийният експерт Венцислав Митовски, заедно с него и адвокат Захари Генов. Добро утро. Добро утро. Добро утро. Господин Митовски, обръщам се към вас и да чуя вашия коментар относно новите цени. Отново показвам на ток, парно, топла вода, природен газ. Как така се получи? Значи, КЕВР казват, те искаха по-високи увеличения, ние съответно не им давахме най-големите увеличения, но пак има увеличение на всички цени. От кое да започнем? Тока, водата? Ток, газ, парно, вода, дали набързо един поглед и какъв е изхода? Безспорно, дали едно предприятие не трябва да бъде фалирано. Това е ясно. Дали, говорим за цени. Да. Но не може и потребителите да плащат цени свръхпечалби. Или за това, че самия КЕВР не следи направени ли са инвестициите, разходите какви са. А те са раздути, това е ясно. При електрото сега увеличението идва на една част от увеличението на газта от когенерацията. От тецовете, дето се произвежда, нали? Има една малка част, която си е извън това увеличение на газта. Така че тя можеше да бъде избегната. Ако КЕВР, членовете, не говоря само за председател, защото всеки има право на глас. Отварям една скоба. Относно природния газ, Иван Иванов, председател на Комисията за енергийно и водно регулиране, казва следното. КЕВР не може да определи цената на един енергоносител, в случая природен газ, който е внос на енергийна суровина за страната, идва с тази висока цена. И ние, КЕВР, са... Така, значи това е цената, която ние купуваме. Но там забелязах нещо интересно. Аз с газ много не се занимавам. Но, примерно, в момента била 401 лев за 1000 кубически метра газ. Докато погледнем разпределение на газта, мрежова услуга е 170 лева. За преноса не казват колко е, но и там е сигурно 560 лева. Значи половината от цената на газта отива за мрежови услуги. Ето тук той може да се намеси. Да. Примерно Овергаз получава тия 170 милиона за разпределение. Защото реално цената на международната газ е 200 лева, а другата половина какво правим? Така че те просто не искат да го забележат. Дори в сайта гледахме там, няма цена за пренос, не може да намерим за газта. Може би трябва да се робиш некъде. Това е, значи, тук той може да се намери в мрежовите услуги. Да, цената е такава народния. Но мрежовите услуги може да ги ограничи. При електрото е същото. За електричеството относно тока, той е поскъпна, драги зрители, от 1 юли със странните проценти. ЧЕЗ поскъпна 1,75, EVN 1,82, Енергопрод 2,78%, средно около 2% скочи цената на електроенергията. Значи тук има въведена, така да се каже, нещо като евроатлантическа ценност. Беше въведена една схема с такива фирми, които са 100% на фирмата, чрез която се източват. Да, тази схема продължава. Софийска вода правеше едно време. Не, ЧЕЗ и София. Схемата е най-съща и при Овергаз, там същата е схемата. Една фирма създаваме наша и чрез нея всички услуги източваме. Тази схема продължава да действа. Никой не иска да я пипне. При електрото дори има лиценз, където казва, че не могат да бъдат изнесени всички услуги на тази фирма, защото КЕВР не може да ги контролира. Продължава по същия начин. Изнесена финанси, счетоводство, изцяло 100% в тази фирма. Тук могат да се намесат. На времето може би продължава. ЧЕЗ България, чешката фирма, дава се по 1000 лева под наем компютри на ЧЕЗ разпределени. Той да е една година. А той струва 1000, дали струва и 1000, не знам. Ето тия неща, те не искат да ги забележат, колкото и да са малки и тогава тия проценти няма да растат. Другото, което е много важно, те им дават норма на възвръщаемост 7%, 8%, 15%, 17%. При монополен пазар те им гарантират печалба.
Ма защо трябва да работят те с печалба? Ето тук веднага могат да ги ударят, никой не ги... Те решават колко да е нормата на възвръщаемост. Казват, не, вие ще работите с 2% норма на възвръщаемост и няма да дигаме цените. Добре, сега конкретно тези 2%. Имаме ли реално обяснение за пред гражданите, за пред бизнеса, защо се покачва с 2%? Обяснението е, че когато тецовете, поради директивата, задължават да се изкупуват по преференциални цени... Ама то май по-предните предложения също бяха свързани. Те всяка година... Щом гъста се дигне, да, съответно. И се дига и електроенергията, обаче само на когенерацията. Да. Другите производители не се отразяват толкова. При парното е най-сложно, защото там има една работна група, която иска да измени закона. Те не искат да сложат втори топломер, за да може поне да се знае кое е отишла енергия за отопление, кое е за топла вода. И това не искат в момента. Трябва нещо да правят. При водата там па е най-страшно. Там на Софийска вода, без да има клауза в договора за концесия, им дават 17% норма на възвръщаемост. И са постигнали такива параметри. Ето сега Мая Манолова изпрати питане до Конституционния съд дали гражданите могат да обжалват решенията на КЕВР. То очаквахме да се произнесе, че нямаме правен интерес, но е решил, че КЕВР определя пределни цени и гражданите могат да предоговарят по-ниски цени. Адвокат Генов, да обясним какво означава това. Гражданите да предоговарят по-ниски цени с съответен доставчик. Правилно ли да разбирам тези думи? Това да отида аз в централата и да си предоговарям. Това означава, че когато имаме пределни цени на съответната, било електрически ток, било вода, това означава, че могат цените да бъдат и по-ниски. Самото предоговаряне може да се направи по инициатива на гражданите или на група от граждани и няма пречка то да бъде под пределните цени, а не самите пределни цени, които са високите цени. Нали? Тоест, ние тримата може да отидем сега и да си предоговорим. И да искаме, да. То ще бъде не само за нас. Ще бъде не само за нас. За всички. То ще бъде за всички. Значи целта е на това предоговаряне, че отделен граждан или група граждани могат да провокират или да искат едно такова предоговаряне, което ще има интереси за всички, т.е. дори и тези, които не са включени в това предоговаряне и те ще се ползват от тази цена, която ще бъде договорена. Може ли Федерацията на потребителите на Емил Георгиев, той представлява потребители, да отиде и да каже: искаме по-ниски цени. Няма пречка. Защото това го казва Конституционния съд. Да, обаче в такъв момент Комисия по енергетика, там КЕВР, всички те изведнъж граждани оправят се сам. Тя е решила, нашите цени са пределни, вие се оправяйте. Ето тук трябва да се бъдат гражданите. Не да чакат друг да ни свърши работа. Нека да ги призовеме. Нека, примерно и в Ямбол, телевизия Алфа, отивайте, предоговаряйте си цените. Конституционният съд казва, че и може това е да за го всичко. направи. И за парно, и за всичко. Вода, електричество. Тук пък, добре, аз давам сега. Аз ще отида в ЧЕЗ да си предоговарям цената, да кажа: скъпо ми е, искам нов договор. Ние нямаме договор, това е другия проблем. Сега. Ние нямаме договор. На базата на какво ще се предоговаря, при положение, че ние нямаме договор. А закона ги задължава. Записано, но не се изпълнява. Това, разбира се, не изпълнява. Това, разбира се, няма нищо общо с това, че може да се иска от съответния потребител друг доставчик. Да се договаря с друг доставчик. Тук не говориме за това. Говориме при един и същи доставчик предоговаряне на цени, които са под пределните. Добре, искам няколко думи само за състава на Комисията за енергийно и водно регулиране да кажем, защото ето вижте сега Иван Иванов, цитирам го отново. Така, цената на електрическата енергия в последните 3 години, откакто работи този състав на КЕВР, неизменно се стреми да бъде минимално увеличена. Комисията използва всяка възможност, която й дава закона и подзаконовите нормативни актове, за да приеме решение в полза на бизнеса и гражданите. Иван Иванов, председател на КЕВР. Как ще коментирате тези думи? Сега по принцип има известна доза истини. Нали? Те се опитват, защото претенциите
лобитата са огромни, нали, по 10%. По принцип Те те могат се да искат и опитват. 50% сега. Опитват се някакъв баланс да има, но повечето е за лобистите, дали, да не им се накърнат условия. Това, което казахте, което те могат да направят, не го правят. Да преразгледат, Преди минути да дадохте пример. проверяват инвестициите, направени ли се, да ги санкционират. И другото, което е, тук вече не е КЕВР виновен, при електрото за тези дългосрочни договори, значи договорът за функциониране на Европейския съюз е категоричен, че тия договори са нищожни от възникването си. И такива договори не могат да бъдат приети или запазени, но никой не иска да го прочете това. Говорят само за държавна помощ. И не може нашето правителство да прави питане, да казва до Европейската комисия, министерствата, ние се бореме с екологията, а не, че е държавна помощ. Значи, решението е тези договори да бъдат обявени, да предприеме правителството задължително стъпки, да ги обяви за нищожни и да кажат до размера на инвестициите ще ви платиме и натам вече няма да ви плащаме. Защото в Европа само в България са останали такива договори. Но това вече е работа на правителството и то трябва да се вземе сериозно, защото то ще понесе негативите от всички тия увеличения. До известна страна тия работа и на прокуратурата. Ако под натиска на лобицата някои хора от правителството изпълниха това, не пратиха нормален отговор до Еврокомисията, а изпратят един нормален отговор да бъдат обявени за нищожни, както казва Конституцията на Европейския съюз, тогава правителството спокойно може и да не дига цените повече. Може и да ги задържи, дори да ги замрази за много дълъг. Но ако не го направиш, това вече тук на правителство и политическите партии трябва да вземат отношение по това. А за оставките, значи оставки всеки могат да се искат, примерно на Иван Иванов, добре. Но имаме и други членове, които също трябва да си тръгнат. Фактически там примера с Софийска вода ще дам. Значи Иван Иванов гласува против увеличението на водата и Валентин Петков, който случайно го изтеглиха с жребия и го изхвърлиха, защото е гласувал против. Верно, той няма и против. Но там загласуваха Светла Тодорова, която е следствена, Рамзи Осман и Кочков от БСП, който отговаря точно за водата. Ами Корнелия Нинова иска и оставката и на Кочков. Значи той е главният виновник ние да плащаме 2,35 лева в момента на кубик, а 21 година ще стане 3,35. Така че тук са нужни законодателни промени за контрол на КЕВР. С една смена няма да решим нищо. Искам да поговорим по още една тема. Искам да припомня на нашите зрители, както доказаха Регина, така господин Митовски, от години, не знам сигурно вече колко станаха, колко дела заведохте, по какви... 5-6 години, 10 за тока, за водата, за какво... Въпроса го отнесохте до така любимата Европа, редица наши политици, във връзка с правния интерес на гражданите, нали така? Да. И какво ви казаха от Европа, която ние наистина винаги много така се впечатляваме от нея, даваме я за пример в Страсбург, съдебна система. Имаме ли правен интерес? Аз имам ли правен интерес от цената на водата? Имам ли правен интерес от цената на електроенергията? Какво се случва? Разкажете с малко предистория, за да припомним и на зрителите. На минали предавания сме коментирали въпроса, че отделни състави на Административния съд София-град приемат и приемаха, че гражданите имат правен интерес да обжалват решението на регулативния орган, в случая на КЕВР. Други състави обаче приемаха, че няма такъв правен интерес. Отделно коментирахме и въпросите, че някои състави на Административния съд София-град по този начин разглеждаха делата, че разглеждат едно дело, обаче поради липса на правен интерес прекратяват друг номер на делото, а не това дело, което те разглеждат. И когато ние отнасяме въпроса пред по-горната инстанция, Върховния административен съд, той потвърждава решението на по-долния съд, като заобикаля въпроса, че всъщност става, че това решение е нищожно, след като не се прекратява това дело, което първостепенният съд разглежда. Така, тези несъобразности и това, че получаваме негативни решения за нас, че ние като група граждани правиме обжалванията на решенията на КЕВР за водата главно. Говорим за водата.
И като цитирахме тези работи в жалба до Страсбург, като имате предвид, че ние подадохме жалбата, значи решението, окончателното решение по въпроса за водата, последното изменение на водата, беше произнесено на 20 ноември 2017 година. Ние подадахме жалбата няколко дена преди изтичането на 4-месечния срок, за това защото имаше определени публикации, в които се посочваше, че 6-месечният срок по Конвенцията за правата на човека, по което работи и Съда по правата на човека в Страсбург, вече се променяла на 4 месеца. И ние затова пуснахме делото в рамките на 4 месеца. Получихме обаче, в рамките на около седмица или 12 дена получихме обратната разписка, че писмото вече с нашата жалба е отишло в Страсбург. Да. Ето обратната разписка, по която... Нека да покажем на първа камера сега. Ще покажем накратко какво пише в нея. На 21 март е получена нашата жалба в съда в Страсбург. А подаването е на 16 март. А на 20 март изтича 4-месечния срок. Въпреки, че по Конвенцията за правата на човека, по която работи и съда в Страсбург, срока е 6-месечен. Получихме обаче през месец юни решението на Европейския съд по правата на човека, в който... Нека да го покажем и самото решение, да. Това е писмото. Накратко е самото писмо. В писмото се посочва, че съда по правата на човека в едноличен състав обявява жалбата ни за недопустима. Едночленият състав е от Алена Поласкова, едноличен съдия. От обратната страна на писмото, на френски, се посочва въз основа на кои текстове от Конвенцията жалбата ни се обявява за недопустима. И един от тези текстове е член 35 от Конвенцията, който обаче посочва, че жалбата трябва да бъде подадена в 6-месечния срок след произнасянето на последния орган, в случая съдебен орган, като в този член се посочва, че трябва всички вътрешноправни средства да бъдат изчерпани, за да може да се произнесе съда. С член 35 от Конвенцията, че въз основа на този член се приема, че обявява се жалбата за недопустима. Но ние в самата жалба на страница 10, изрично в една клетка, която е озаглавена спазване изискванията за допустимост, предвидени в член 35, алинея 1 от Конвенцията, ние сме посочили изрично, че сме минали всички вътрешноправни средства за защита и сме отнесли преди да изтече 6-месечния срок, даже преди да изтече и 4-месечния срок. Да. Това, разбира се, е в противоречие с тази директива, която е публикувана в един официален вестник на Европейския съюз, която в член 37 точка 17 се казва, че държавите членки гарантират, че на национално равнище съществуват подходящи механизми, съгласно които всяка страна, засегната от решение на регулаторен орган, има право да обжалва пред орган, който е независим от заинтересованите страни и от което и да е правителство. Което означава, че мотивировката на Съда по правата на човека в Страсбург, че ние не сме спазили изискването на член 35, алинея 1 от Конвенцията, се явява в противоречие с фактическата обстановка. И това представлява един отказ от правосъдие. Всъщност, посочва се един член, който в случая не може изобщо да се прилага, тъй като ние отговаряме на изискванията на този член. И какво се оказва от българската съдебна система до Страсбург? Качили заедно работят. Това е европейско право, не? Да. Директива казва, имаме право, обаче съда не иска да разгледа жалбата. И набързо изпратили сме сигнал до КЕВР да измени общите условия на Софийска вода, където пише, че се продават водата на пределни цени. Вече има решение на Конституционния съд и имаме писмо до КЕВР да промени общите условия.